Българската делегация замина за Австрия и Лихтенщайн, където ще се проведе Европейския младежки олимпийски фестивал. Общо 25 млади спортисти в 6 вида зимни спортове ще представят страната ни в 12-то издание на форума. Много бих се радвал първо наистина всички това, което казах в началото, всички да дадат максимум от себе си. Знам, че своите шансове имаме и в олимпийските дисциплини, не изключвам биатлона, ски скока, разбира се, преди малко вашата колежка ми подсказа нещо. Знам, че се готвят и знам, че правят така невъзможното да се случват нещата. Има още малко време, нека да видим как ще се представят. Но за нас са много важни тези състезания, защото виждаме именно младите, въобще резерва, как върви за по-нататък. С какво помагат тези младежки олимпийски игри на младите да израстват? С опита. Това е наистина опит. Има една статистика, която се води в Европейските олимпийски комитети. Малко над 60% от тези, които печелят медали на тези игри, след това печелят и медали на големите игри, което наистина говори за високо ниво на европейските младежки олимпийски фестивали. Всички сме във форма, тренирахме много последните месеци, цяло лято подготовка и мислим само за добри класирания. Какви са ни нагласи? С какво помагат подобни прояви на младите спортисти? Ами, израстваш. Израстваш като цяло и в спорта. Петима от състезателите ще се присъединят към групата директно в градовете домакини. Сред тях е най-голямата надежда за медал Алберт Попов. Трябва да бъдем реалисти. Знаете, че в зимните спортове нещата се случват по-трудно. Условията при нас са такива, че не бива да имаме големи очаквания, но въпреки това трябва да кажа, че ние имаме своите. Те са свързани с алпийците ни. Не изключвам и някоя друга приятна изненада, както се е случило през годините. Имаме златен медал от тези игри през 2007 година в сноуборда. След това Зографски спечели на следващите пък сребърен. Дай Боже и този път да имаме медал. Този път малкият брат на Зографски е там. Дали ще има повторение? Да, той ще бъде там. Трудно ми е да ви кажа какво ще се случи. Знам, че се готвят, знам, че гледат много сериозно на тези игри. Дано да имаме и късмет и разбира се и състезателите също, защото много е важно в големия спорт да имаш и малко шанс. През миналата седмица комисията по досиетата направи разкритие за хора свързани с Олимпийския комитет. Каква е вашата позиция като ръководство на БОК? Знаете ли, този въпрос е изключително сложен. Така или иначе през годините той не успя да получи своето разрешение и лично аз смятам, че ще бъде некоректно от моя страна да взимам каквото и да е отношение. По простата причина, че всички са сложени под един знаменател, под една черта, като се слага агент. Много е различно, всеки един е строго индивидуален случай. Освен това, все пак имам някаква представа как е работила тази система. Не е тайна, аз съм учил в такова специализирано учебно заведение. Знам за какво става въпрос, така че моля да ме извините, но ще се въздържа от конкретен коментар. Не мога да съдя никой за това. Да, но става въпрос за вице-президента на БОК и ще има ли някакви по... Не, сами разбира, сами знаете, че закона не предвижда каквито и да е лустрационни или каквито и да е други санкции в тази посока. Откриването на фестивала е в неделя. Състезанията ще продължат до 30 януари.